Ли работа? Добър ден. Здраво, братил. Како е? Papa, ne je to, vzemi si. Si vzemi. Do sabote ja da pa će kupo šokolade. Kako ide? Много на татко. Ide? Hvala. Hvala. Що това? Ajde, poveli Branko. Ajde. 50 лимона, 70 мандарината, 60 бананата, 80 кг, 3 за 100 портокали, И това е екстра портокали. ягоди 120. Ело бе, бухлици. Hvala, Brane. А сега ще делка така. Дечко, краставица е кочанска. Гайде. 40 кг. А? 100 кг. 100 dinara, да. Екстра цена. И екстра роба. Иче. Поглед. Верх на 140. Ли работа? Браво. Може господина? Добри. Браво. Чува господи, водете. Застава. Не знам марулата. Доли некъде видим. Браво, майстор, добър. Браво. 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 Почна сезоната, така? Да. Какви сорти имаме тук? Има циклама, има божур, има церария. Дали се лично производство? Да. От кое место сте? Кочани. Колкава повършини имате? Па голема има на 2-3 места. Да. Има ли побарувачка сега за празниците? Се ближи 8 март? Благодаря. Браво. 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 Момче. 20 dinara. Стотката, бе. Тука. Маймунката дека е? 9. Тук е. Що е работа, само ке мен няма мущери, бе. Викаш нема? Нещо, не ме сакат нещо. Колко е? Само 150 за тебе. Много хубаво. Ягода, виничка. Ево има мутчо. Купи комби, ама пиво не дава. Това е. Дало да му. Гърчения дава. Така, айде. Може да не снимат много. Върни му още 10, той е добър човек. Не, мой, баща Миля. Здраво.
Браво. 30 dinara está no. Eu torcida nem uso do 30 dinara vem me dar no. Стави маските от камери. Браво. Здраво. Добър.